Едни срещу други се изправят бели срещу червени. Дали и днес ще е така, предстои да разберем поглед към стартовите 11-орки. Златомир Загорчич прави една единствена промяна и тя е принудителна. Светослав Луцов е под рамката на вратата. Вдясно на защитата ще действа Ертан Томбак в центъра. Велко Еленкович и Виктор Генев вляво. Венцислав Керчев. Емил Мартинов и Ерол Досца, двамата опорни полузащитници. Денислав Александров по десния фланг. Тони Тасев по левия. Галин Иванов зад гърба на Владимир Николов. Именно с Владимир Николов е свързана промяната. Един от голмайсторите от Разград, Мартин Сураков, с контузия, мускулна травма за футболиста на белите и затова той отстъпва мястото си на Владимир Николов. Главен съдия на днешния двобой Станимир Тренчев, негови асистенти Мирослав Иванов и Мартин Ангелов, отговорници за ВАР Ивайло Стоянов и Петър Митрев. Погледи към избора на Нестор Ел Маестро, където промените в сравнение с двобоя Сетър, който продължи два дни, са три. Гоставо Босато под рамката на вратата. Вдясно на защитата Енес Махмутович, вдясно на защитата Иван Корицов, в центъра Енес Махмутович и Християн Петров, вляво Тибо Вион. В средата Амос Огас най-дефензивни функции, пред него Тобиас Хайнц и Марселин Кариасо заедно с Джонатан Линдсет и в предни позиции Дюкенс Назон и Матиас Фаетон. Трите промени са свързани с присъствието от първата